Здравейте, аз съм DB144 и днеска играем FIFA и в момента се пробвам за Лунар Парк, както ме виждате, и ще ви да имаме 8 играча от Хановер. Така, аз забравих да кажа, се занимавам и харесвам футбол. И така, сега ще ви представя моето съставче. Не е това, спокойно. Само да го намеря. Нещо малко е, обаче това ми е състава. Както виждате, играя FIFA от отдавна. Имам много състави. В смисъл много състави от сорта, че и на майка ми състава, аз съм го правил, и на братовчетка ми. Lucky Red пак, да видим. Free Silver Item, окей. Да видим. Mini Silver Pack. За Кюксейлау. Yes. Така. И това е за да отворим ето тези пакети. Само заради това правя това клипче. И така. Златна топка. Контракти и така. И да, ако искате сега и малко по клуба, ще ви покажа какво имам. Който пита, Руни ми е любимия играч, Манчестър Юнайтед ми е любимият тим. Любимият, аз тренирам в Левски Раковски, това го знаете. Любимият ми вратар Давид Де Геа. И така. Ето иначе. Уилшър. Това ми е Мартинес, който сега ще ви кажа в каква форма е. Лоялити. Не знам каква е тази форма. Тоти, да. Това бяха Тоти. И така. Ето. Мащерано. Манчестър Юнайтед и Барселона са ми любимите тимове. Ето ги. Информ Краут. Ето Ерера. Сеймани в Информ Сеймани. Информ имам и едно CDM, му забравих името. Да. Хътчисън. И така. Може да пишете в коментарите дали ви харесва или не ви харесва. Това бях аз и до скоро.